Поръчка за 174 лева. Хайде да паковаме заедно. Ако искаш всичко това да поръчаш за 165 лева, 30 стотинки вместо 174, можеш да влезеш в сайта moody-shop.com, да се регистрираш там с имейл и да си ги купиш с минус 5% отстъпка за първа поръчка. А сега да видим какви продукти е поръчала моята клиентка. Първо ще започна от обици Талия. Те са прекрасни хлопчета с ниста, които са много красиви, шарени и са от най-малкият размер. И продължавам с обици Сиера, където в момента в сайта е намалена от 68 лева за 54 лева. Най-малкият размер, а тук при мен ще видите как седят в по-голям размер. Те са в два размера, можете да си ги поръчате. Много интересни обици Сиера и много любими. Тя си ги е поръчала Тес. И едно колие, много лятно, много красиво, с една морска звездичка в сребристо пак и една барокова перличка. Супер елегантно и много ефектно седи. Ето така можете да видите. Аз съм си комбинирала с колие All Star. Всички тези бижута може да откриете в сайтът moody-shop.com. И аз продължавам да опаковам моята поръчка. Вземам една Moody кутия, отварям кутията, вътре с хартиени спагети, напръсквам дъното на кутията с парфюмче. По едно слагам бижутата вътре в сателени турбички с логото на Moody. Ако и ти искаш да поръчаш твоето Moody бижу, можеш да погледнеш сайтът moody-shop.com, да погледнеш лятната колекция. Много летни, горещи и бляскави бижута съм ви подготвила. Погледнете там и останете с блясъка в сърцето и в душата. Чао!